Международно военно учение в акваторията на река Дунав. Водолази от Белгия, Германия, Литва и Унгария работят над и под водата. Целта е подготовка за различни сценарии, с които биха могли да се сблъскат по време на дежурство. Намиране и премахване на неексплодирали подводни боеприпаси, спасителни операции след инциденти с плавателни съдове и при тежки наводнения. За втора поредна година Унгария е домакин на 10-дневното учение. За първи полк по обезвреждане на взривни боеприпаси и речна охрана от унгарските въоръжени сили, обучението е ежедневна рутина. Това е реалистична ситуация, с която се сблъскваме всеки ден. Обикновено нашите водолази откриват много неексплодирали боеприпаси, близо до мостове или такива в ремонт. Това упражняваме сега, как да откриваме, вдигаме и обезвреждаме такива неексплодирали боеприпаси. Мястото е река Дунав, където има специфични условия за гмуркане. Висок поток, висок дебит, много течения, ниска видимост. Между 10 сантиметра и 1 метър. Унгария и особено столицата и Будапеща бяха тежко бомбардирани както от Германия, така и от съюзническите сили по време на Втората световна война. След края й много експлозиви са хвърлени в Дунав, за да се намали опасността за цивилните. Близо 80 години по-късно голяма част от тези боеприпаси остават заседнали в речното корито. Продължителното въздействие на такива бойни единици се усеща и днес в страни като Украина, където продължава пълномащабната война на Русия. Подобна техника на гмуркане се изисква при влизане в зоната на корабокрушение или наводнена зона. Понякога трябва да влезем в наводнена сграда или мазе, за да намерим някого или част от оборудването. Трябва да можем да се справим с тази задача. Според програмата за развитие на ООН, 540 000 единици невзривени боеприпаси са обезвредени в Украина към юни тази година. Консултативната сапьорска група, базирана в Обединеното кралство хуманитарна организация, специализирана в откриването и унищожаването на неексплодирали бомби и други боеприпаси по света, смята, че пехотните мини и неексплодиралите боеприпаси ще застрашават живота на украинците за години напред.